Така, добре ли ти го държам? Тоест пък да идея след тук се разори. Нашият гост е много специален. По какво? Че не си спазва обещанията? Дебюта ми беше в дебют, така се казваше неговата дискотека във Варна. Браво, нищо поне си избърнал мечтата, брат, нали? Да стана чалгар, нали? Аз съм се явявал. Да. Докъде би стигнал? До никъде не стигнах, не ме приеха на кастингите даже. Жеков, ти искаш да кажеш нещо много важно? Забравих ви. Макар и да смени стиловете. Защо реши да ги смениш? Кое ти харесва повече? Има ли нещо, което те дърпа повече към рапа или към чалгата? Омръзна ли Много ти? милиони извадих, се чух какво ги правя, брат. Виждам, че Даже да не кажа, че по-малко участие имам. И то може би е заради това. Ако беше, защо не изкъсваш малко работа? Сега започва. Почват да пачват. Почват са го пустите. Вярно е, спомням ти да Искам това да го държиш и така постоянно, да се чувствам в свои води. Така, добре ли ти го държам? Между другото, да, има нещо с тебе. Защото там няма такива Дебилината. стойки. И дължината също. За тази дебелина говориш, а? Не за тази. А. Даже мислих за кабела, кажа, ама... Ще бе, защото там няма такива стойки, парите свършиха коста. Къде има? Да. Просто за да ме Парите свършиха скриват. след като ми вързат теникия. Тоест пък да идея след тук се разори. Не, аз това трябва да го кажа, в смисъл, това е много важно, според мен. Това е в основата на днескашния разговор. Давай, ай, казвай. За подкаст ли? Естествено, здравейте, нашия гост днес ми върза теникия и аз съм дълбоко разстроен, така че Жеков, ако искаш, може да представиш госта, тъй като аз съм обиден. Нашият гост е много специален. По какво? Че не си спазва обещанията? Как бе? Спази ги. 7 часа каза, че е тук. Бях точно в 7 тук. 7 беше Ама да, тука. че теб нямаш. Защо те нямаш? Защото чаках на спирката. Да ме вземеш. Че чакам на спирката. Ски, на всичко отгоре, нещо Изял са- такси. Какво се оказва, брат? Помолих Весо да ме вземе, защото предвидих някакси, че ще мине оттам, къде живея аз. А той не само, че минава оттам, то се оказва, че ние сме комши буквално. Вярно е. Не, наистина. Това не е ли най-странното нещо? Почти. В смисъл, има и по-странни неща. Сигурно. в ама твоя живот. За, Освен това, че- за момента това е най-странното, да. Ама хубавото е, нали, че все пак успя да дойдеш. Да, за сметка на парите, които инвестирах в един таксиметров шофьор, който между другото Човека искаше да за ме върти. 500 лева дойде. Таксиметровия шофьор и яко ме завъртя, брат. Пропусна 2 отсечки, накрая викам, човек, какво става, брат? Аз не съм си платил тук за... И го върна пак красен. Някакъв семинар в София, да, ми показваш забележителности. И той казва, кой искаш, бе, виж навигацията. И тя навигацията, естествено, че преизчислява, брат. Всеки път Всеки път преизчислява. И викам, какво ти става, човек, трябваше да завиш горе, тук не завиваш. Къде отиваме всъщност? Добре, сега колко пари ти взе? Ми Тесля ми взе, брат. Значи, виж, що му каза да го е въртял толкова, го е вкарал в някоя уличка. Не бе, тук така горе Не, смятам, трябваше можело да завивам. му излезе 7, брат. Можеш да ми излезе безплатно, брат. Може Даже можеш да безплатно. спечеля някой лев, ама аз се подадах на Аз емоциите. разбрах, че искаш дюнер, брат. И не Добре, ти- може ли да ти кажа, Весо, ще ме чакаш ли на фантазията, това са едни дюнери в София, и ти да си помислиш, че искам да ми вземеш дюнер. Ми вземи ми дюнер, чух аз по телефона. От фантазията, Нали? нали? Ще дойдеш ли да ми вземеш от фантазията, брат, моля ти се. Нищо е за твоя сметка, така или иначе. Да ми вземеш, ти така се Защото изрази. ти сам си избираш приоритетите в този живот. Ти така си решил. Сме живи и Много ти здрави. харесва този израз обаче. Да, от Много теб го- интелигентно говоря. и- Порасна и- ми пред очите това момче. Аз Нали? едно време не беше така. Отгоре се познаваме. 6-7 години. Аз майта мисля, че по едно време, когато се запознахме, ти пееше нещо като рапле, трапле. Говорил съм по-скоро. Да, в такта. сричаше реално Да. там, но пък не беше лошо. Според мен беше получило. Даже много успешно беше, Да. бих казал. И Да. аз така бих казал. Като за self-made, тогава ти с абсолютно никой не си работил по това време. Всичко си правиш сам. Да. Нещо променило ли се? Какво се промени за последните 10 години? Освен таците. И това, че смени жанра драстично. И косата. Не бе, косата остана същата, не виждаш. Не бе. За малко бях е сменил само, имах прически такива неща, ама реших да се върна малко към стария Весо. Малко. Е как? Стария Весо, нали беше... Младия Весо е. Ти на колко са години? 25. Боже мой. Ти кога Ти беше го на е 25? дъртака, боже мой, е го дъртя. Това дете израсна пред очите на хора. Вярно е. Сега това може би е така, да. Аз като се запознах, имах ли 18? Имах 18. Дали бе? Имах бе. Спомням се с гол в четвърката бях тогава. Дали вкарвах по дискотеките бе? А? Май те вкарвах по дискотеките тогава. Сигурно. дискотеки ли, бе? ти Не. си- бъркаш малко, А бъркаш само го малко. вкарвах, казах това момче може да пее. И... Да, той излъжше от тях, обличаш се, само може да го вкарате и се Викам, да, подираш. добре, ще го После кажа. дъжда да ме вземе и така. И какво викаш в началото, като стартира, само си правиш всичко. Абсолютно. А как разбра, че може да
правиш това, което правиш и то добре. Ами, нямах много средства и нямах друг вариант. Трябваше аз да го Освен направя. Да пееш на улицата и да събираш пари, така ли? Не съм стигал от там чак, макар че като ги гледам, бая пари си изкарват тия хора, да го правят това нещо. взимаш да замислиш, замисляли ли нали? са наистина колко пари варят тия хора на ден? Не знам колко са точно, ама със сигурност варят поне 50-60 лена на ден, и нещо, брат. Това не е толкова много. Брат, да седиш... Повече Това е- отколкото ти изкара последната седмица. Значи, Месец. има една жена, не знам, нали знаеш Красно село, има една жена, дето седи на два стола буквално и свири с една китара, брат. Постоянно седи там. Не съм До казиното точно. На пазара ли бе? Да, Бе. точно до казиното седи До тая казиното баба. много лоша стратегия. Брат, да. Казаното И не знам. тая жена всеки път има пари вътре, а колкото пъти минал там, викам, брат, толкова фалшиво свири на тая китара, че знаеш, много фалшиво свири, брат. Нито един верен тон. Тя да не прави плацебо ефект. Бе. Тя да Не слага, знам, брат. да слага пари спира- вътре. Ама някой... Не, да слага пари тя от себе си и да създава такова Или някой чувство. да й дава пари да спре. Аз също мислих, да. Това също е стратегия. Мисля, че ще бъде особено успешна в моя случай. Да. Може би и на Що Жеков. не пробваш? Да сними видео как един ден колко пари ще изкараш това, да свириш на китара фалшиво и да сложиш някаква шапка, Ма- да събираш пари. Това много ще ми Той разклати- хубаво не може да свири. Така че няма избор да не е Аз мога да фалшиво. свиря само с Именно. уста. Ми ще свириш какво? Даже фалшиво. Как? Може, чува ли човек, който свири фалшиво с уста? Не искам да чуя. Истина ми да представянето, но представя започна хубаво. Ма лошо, май ще стане... Това помниш ли го? Знаех тебе как да ни го помня. Да. Всъщност да, на гостния е Весо. То нищо не се е променил. В смисъл, никнеймът се стои от Весо, CS едно Весо. време, нали така? Весол. Весо, това само е... Да. Макар че това ми е последното име. Аз имах доста имена преди да се сложа Примерно Весо. Грета или нещо. Иван Точно. бях. Да. В началото. После Исмаил, защото все пак Ролан. трябва да да, сме също. политически ориентирани. Да, но без майтап бях Джак Флап по едно време, така се пишех. Не знам защо. Ма ти имаш ли песни пуснати под този псевдоним? Да, но после ги промених. Да, добра идея. Да. Не е лошо. Но много хора ми казаха тогава, че копирам Димчо, защото накрая имам О. Да, имаш в някакъв името. такъв казус. Но... Има ли нещо вярно, все пак? Но не, няма вярно. Но то няма нищо лошо да съм бил фен и просто да се вдъхновил от това нещо. Не е това смисъл, аз съм бил фен, още съм Да. му на Димчо, но не е това причината да пиша О. Не знам, просто стоеше по-готино, стоях пред вкъщи. Стоях си в къщи пред компютъра и почна да се пиша някакви имена, как ще излязат, как ще изглеждат, когато има някаква песен, нали, пусната. И това ми изглеждаше най-добре, брат. Затова съм така. С две съта, ОУ накрая, просто ми изглежда добре. Написано на плакат, на песен и така нататък. Да. Защото и това се влияе. Като видиш нещо, ти е по-интересно да го цъкнеш. Ма ти си бил много малко си го измислил. На колко Верно. почна да качваш музики в... Първо На- в YouTube или в VBOX всъщност? Трите, да. В Vbox. То Да. всички сме тръгнали от Vbox, брат. VBOX, То това вървеше в България. Ютуба не беше много добре преди време. Поне в България. И помниш ли първите песни, които пусна, дали следеше колко гледания Да, правят? В смисъл, помня. примерно 3 гледани и Как? вай. Голяма работа беше. Значи, песента, която пуснах, първата песен, която пуснахме, беше с брат ми. Взехме едно биче от интернет, откраднахме го естествено. И записахме си на телефона на брат ми буквално. На звукозаписа. Ериксон. Не, тогава так му беше излял Galaxy S3-ката. Голям телефон беше. Телефон, Голям голяма телефон работа. беше. Аз даже тогава за първ път видях навигация на телефон. Викам, какво значи това те кара от тук до там и ти показва къде да минеш. Викам, Пък ти голяма тогава работа. си карал колело, примерно. Да, и си викам, кой знае как ще записва този телефон, какъв е нов, какъв е хубав. И наистина си мислех, че е много добро това качество, което вари. Пък то пръщи... И аз на виртуал диджея. Чакам момента да дойде, в който трябва да пея и натискам копчето, защото не знам нещо как да го направя, брат. И пускаме песента и за месец някъде прави 400 гледания. И аз си казвам, Направо си аз пръснал. направо ги отрепах. И си И вече- представям как тия хора не мога да ги събера в една стая, брат. И си викам, тук ма знаят всички вече. Ама примерно стаята, в която живееш, която е 20 квадрата. Да. нали? Имаш такава Примерно стая. там пред 40 човека мога да ги навреш. 40 човека мога да ги натъпчеш, Обаче 400 не. да. И викам, После, като си човек. даскал, правиш ли им Конър Макгрегор походката или? Не, естествено. Ти си скромен. Приятелите ми ги беше срам от мене. Да, В нормално. началото, когато не направят такива неща, но пък после искаха да са ми приятели. Колко после? Примерно след 10 на години? Като пусна Махленската. А, Тогава вече беше друго. Имаше момиченца, които бяха ми отказали преди време.
После ала, викам, ама друг път. А Знаеш преди да колко пуснеш ми беше? Махленската, беше ли събрал някакво гледане, беше събрал тогава на предходни песни? Имах само шум, мисля, че се казваш песента. Да. Тя имаше към 13-14 хиляди гледания. И аз наистина, те не че са много малко, но тогава си виках, това е направо човек. Между другото, Лудница. да, защото във VBOX, ако не те направят избор на редактора по това време, нали, Или там топ 40 я влезнеш. или топ 40, има първите И 5000 места. си бяха. Да. Вау. Голяма работа беше. Да, така че да, това тогава са били много гледания. А пък и той е за България реално само. В смисъл VBOX само за България, така 14 000 само Да, за да. България не е малко. Значи, щом влезеш в топа там на VBOX, значи всичко е добре. Всичко Да. е наред. И какво много пускаш се кеф. Махленската? Пускам Махленската и в интерес на истината първите 2-3 дни имаше общо 10 хиляди гледания, а пък викам, тя тази песен няма явно да гръмне, нали? Защото другът пък има 16. А, ти недоволен вече. Еми, аз 10 000 гледания вече не ги харесвам надграждаме. вече. Надграждаме. И сега не ги харесвам 100 хиляди на ден. Да, какво така. И много бавно тръгна тази песен да трупа, но по едно време почна леко по леко, явно YouTube почна да я бута, да я тласка. Ама в YouTube е каче. В YouTube вече Махленската. Аха. Дигнахме там нивото. Да. И почна леко да се качва и ми беше много яко. И за месец направих 100 хиляди гледания. Първите ми 100 хиляди гледания са на Махленската. Брат. Да. На колко година беше брат, тогава? умрах от кеф на 17. Да. А ти как е записан Махленска? Е как? С два телефона? Имахме. Аз взех. Да, Аз купил вече. микрофон вече. На Такъв, скайп, за скайп или такъв някакъв студен микрофон. И записвах, имахме двоетажно легло, взимах 2 възглавници, на първия етаж стоях в ъгъла и така слагах микрофон да звучи като в студио, защото нямам студио. Браво. И измислях се, никой не ми беше казал, но Да. викам, добре, защото трябва да заглуша по някакъв начин, това ще е варианта. Тарикат с малък, и записвах малък, да. легнал, брат. Легнал, диафрагмата никва, диафрагма Диафрагмата няма. няма, въздух не ти трябва. Не ми трябва въздух, аз съм рапър, за какво не? Разбира се, аз такова се правя гласа по-тежък, защото тогава не ми беше толкова мотивирал. Да, той сега не. Да. и така записвам, хубаво започна, ама се правя, разбираш. Обаче добре стана, харесам. Тайно, не се ли тичаш срам на пот, че някой може да те чуе докато записваш? Не, аз винаги записах, когато нашите отсъстваха от Да, къщи. предположих. А брат да, ти, беше ли там най-спокоен. или? Не, той зашъл беше в навън казармата. някъде с Да. приятели. Не. Не. Жалко е, че никой не фана казармата. По принцип, Да. ще да е хубаво да фанем. Няма Той да е и вие не сте, нали? Супер. Тъй като го гледаш. Ние не сме, Вярвам, че ама... не. Ние имаме режим. Тук двамата. Какъв е този режим? Режим. Ще обясня друг път. Ще обясня като пораснеш още малко. Тут пък дъртия направо, като кай да паснеш още малко. Да, все още съм малък. Имаш ли 28 години? Да. Нищо не мога да ти кажа тогава. 25 съм. И пускаш Махленската, тя гърме, вече се разполагаш с славата си. Да, и правиш тогава ми пари. звънна диджей Дамян. И ми каза, искаш да дойдеш на участие. Не. Не би искам. Брат, и дебюта ми беше в дебют, така се казваше неговата дискотека във Варна. Първото ми участие буквално беше в дебют, беше много яко. И в интерес на истината не се притеснявах изобщо. Всички ми викат, притесняваш се, нали, това спокойно всичко, нали, викам, хора, в смисъл не се притеснявам, ми е яко. Ти не си го осъзнава даже Да, тогава ми е толкова. яко, че тази песен ми е гръмнала и на някой ме извика. Сега да не говоря за какъв хонорар съм ходил, защото Аз ще да питам, платиха ли ти пътните поне? Пък ти шон хонорар си взел. покрих си пътните, как? Пак е имах нещо. 100 няколко лева беше ми дал. А там ли стана да спиш или след участието? Да, ама той брат ми живееше там вече във А, Варна. разбрах, да. Да, и си останах там при него. Ми не ми беше за парите, брат. Аз исках Да, тогава бе, да, много да ясно. отида, нали, Се да ми е изкефиш. готино. А И имаш ли така. много хора в дискотеката, или? Ми имаш, да. А те как Ето, реагираха? То тък му ми беше пика, брат. Ми кефиха са много. Знаеха ли Са- песента? Знаеха ми песните, не Аре, бе. песента. То, като тръгне нещо, ти преслушват всичко, брат, защото ми е интересно тази песен е яка, да не му чуя някаква друга. Ага, да. И беше фул. Аз не бях сам на това участие. Имаше и други хора. И така. А това ли ти е Защото- последното участие? Да, тогава бях на 17, сега съм на 25. Имал съм И- 2-3 през годините. И Да, това ама беше. пълно на частни рождени дни. не? Да, затова минах в чалгата и сега по 37 не ги харесвам на месец. 37 какво? Лева. Едновременно го казах.
Браво, нещо поне си избърнал мечтата, брат. Нали? Да стана чалгар, нали? Да, Това ми общо било взето. мечта. Аз никога не съм казал, че съм бахти рапъра. Аз от малък съм израснал с тази музика, реално. Събуждам се, майка ми надънема чалгата. Какво да слушам? А кой ти повлия за това да станеш рапър? Пълно. Дали социалния кръг или някакви твои приятели, които са Не, бе, брат, опитвали да правят никой рап? между другото. Никой ми повлия. Просто така се случи, наистина. Исках да пробвам, защото ми беше интересно. Баба ми е певица, но тя е съвсем различна певица от това да стана рапър. Тя Нали? каква Някакъв певица? дует Смисъл, тя прави. баба ти беше участвала В в X Factor, X да. Factor, да, и беше стигнала даже напред. Доста напред. Доста да. напред, да, помня. Тя е Завърши много, седма, да. много експанзивна личност, много шармантна, Е много пее. ексцентрична. Да. Виж колко интелигентно Дует. говори това момче. Един дует Представяш с ли? баба си, това ще е Представяш ли? много яко. Ти ли ще го Да. снимаш? Да, за безпере. Правим го. Ще само да извънна да... Ескалираха бързо нещата. Еми, Явно в Бургас тънкото нещо е без пари. Защото и ти като го чу, вече си тук от 2 седмици. много Кой е. аз ли? Да. Като чуеш без пари, вече надушваш нещата и идваш веднага. Аз съм от Що 2 ако седмици трябваш без пари. да... Това имаш предвид, нали? Ако трябваше да дойдеш, чистя тук нищо маса. Аз това правя, Те брат. това прави. Не съжалявам, вече взел съм ти Не, място. виж, не иска нищо не е свършил. Аз не съм като него, аз ще дойда. Маняк, ти нека трябваше да свършиш едно нещо и не го направя. Маняк ти ми каза, вземи ми дюнер. Казах да вземеш мен. Аз съм дюнера. Не съм разбрал. Нищо. Съжалявам. Поне ще ме оставиш ли? Моя грешка. Що стая, какво да Има правя? свидетели. Без това си наблизо. Благодаря ти. Чай сега. Значи, Време е да го представим вече ли? да, представи го. Добре тръгна приказката, вече съм щастлив. Вескич. Няма ли да ме представите? Наш гост днес е Весо. Весо. Шоите ли Без аплодисменти или такива неща? Не. То просто го оставяте така. Ясно, разбрах. Не си играйте много. Не, но искам да е сурово. Много за да може- непрофесионална работа, Не, много напротив. непрофесионална. Искам да бъде натурално. Възможно най-много. Разбираш ли? Тя вода на каква марка? Искаш ли да ти се пълчиш мата, за да не задаваш такива Да, въпроси? защо не си? Няма ток. Не плащайте го, момчета. Кажи сега. Какво? Реши просто да правиш рап. Не ти ли беше интересно поп музика, примерно? Ами не, нямах пари за такива неща. Тоест рап беше Рапа най-бюджетното. е най-бюджетното, да. Затова тръгнах така. Теглиш пък и- бит. Пък и пред време не можех да пея изобщо. А. Сега съм се понаучил вече. Баба ти, като пусна първата си песен, не се ли разочаровала от тебе? Не, винаги ме е подкрепяла. Каза ти, действай си. Да, естествено. Дори да е звучало. Цялото- Гадно, тя ти е казала, Да, Аз супер е. затова Заради супер това. много се радвам, че цялото на семейство ме е подкрепяло винаги. От И в първата моменти- си и В песен. моменти, в които съм искал да се откажа, и те не са малко тия моменти, между другото. Но Пел само за винаги днеска са поне 2 пъти. Днеска не. Днеска не. Мисля да се продължа. Къде съм така? Добре, а смяташ ли? Сега е един интересен въпрос. Ако на 17 години се беше явил в X Factor, че с тогавашните си качества, Аз съм се явял. да, докъде би стигнал? До никъде не стигнах. Нима приеха на кастингите даже. Отидах като рапър, не ме приеха на кастингите. Е, сега ако отидеш като чалга Но изпълнител вече. искам да ти кажа, че това е преди да пусна Махленската. Така ли? бе? Аз после се пуснах и ми стана много хубаво. То много често става така. Хората, които не ги приемат в някакви предавания, после избухват по някакъв Да. начин. Между другото Меди, той също Меди, да. беше в X Factor, но не Той го до приеха. никъде не Фики. стигна, да. И Фики се беше. И Фики явил, беше, да. Ето хората, които не продължават напред, пък ти печелят никакви ги няма. Ама не, ето примерно и Даже една наша Дара. приятелка Мога да Лидия ти кажа. също беше участвала в някакъв Вярно е. формат. Да, и Лидия и Да. тя. Да. И тя избухна след това. Тя в доста формати участва. Ама виж, Да. Лидия, Дара, А в някакъв са формат хора, които не участвали са ли стигнали до заедно? финал. Не. Някаква конфигурация. Имаме песен, да. Да. Не си ли е чувал? Не си спомням. Не са пре. Аз не участвах ли в нея? Не. Само като зрител, може би. Жеко, ти искаш да кажеш нещо много важно? Забравих вече. Мъчих се да отклоня темата просто. Що бе, не? Чай да пия малко вода. Да, бе. Аз не знам дали има човек, който да не знае, че Лидия и Весо са заедно. Да, бе, че са били заедно. И ще направиш проблеми. Няма, бе, нас кой е наш човек. Семейен скандал. Глупости. Аз не на нас, на мен.
реално вашите взаимоотношения са супер точни. Да бе, може и да с се Лили, избързахме с това и с нещо. Лили, не е и с проблем. Наско, всичко е точно. Да, вие сте си взели всичко там от връзката. Взели сме, дали сме. Дали сте, да, някой повече, дори по-малко, то това е нормално в Абсолютно. тая възраст, която вие бяхте. В топ отношения сме, няма проблем. Идеално, да, пък и не се знае, живота може да ви срещне отново. Чисто професионално, Да, разбира се. естествено. Нали. Така, ти продължи с рапа, натискаше яко, постигна много добри резултати. Аз даже точно преди да се конвъртнеш, да се продадеш, не, това не е много добър пример, между другото. Ти реално си имал желанието да го направиш. Кой съм аз да ти казвам, нали, правилно да. или не? Въпросът е, че ти беше сравнително успешен. Имаш песни с 7-8, колко милиона гледания, най-популярен. 12 или 13. Да, 12, даже стане 12. Това е информация, понеже аз съм Да, по-възрастен. коя най... С Димчо е най-гледаната, после Махлинската. Да. Все още и дори с чалката не съм минал тия гледания. И това са много големи цифри. Особено за Да, този факт. стил, това е Да. вау. Наистина. И предвид, че са правени бюджетни парчета са това. Значи, това, което съм забелязал е, че аз, където съм вложил най-малко, най-много гърми. Наистина е така и не мога да го разбера защо е така това нещо. Защото е по-истинско, може би. Какво мислиш? Трябва да имаш някаква теория, брат. Не знам, брат. Нямам никаква логика, наистина. Примерно коледния кючек. Брат, всичките коледни кичици почти нищо не струват, защото само с приятеля са направени. Песните ми, които съм вложил най-малко, примерно Махленската ми струвала 10 лева, брат. 10 лева за гориво на колата. Нищо, бийта ми е подарък от Adnan Beats, а между другото точно преди Махленската аз исках да се отказвам от музиката, защото не се получаваха. Викам, преди да се насоча някъде друга, да не съм просто момче. Като че нищо не върви, по-хубаво някъде друга да Да, отида. примерно в Еконт. Примерно, да. Нещо. Или Като автомонтьор повече мотива. Това нещо сериозно. доставчик примерно на Девин, нещо такова. Да. И... и така, ми прати бийта тогава Adnan Beats. И ми стана много яко и викам, добре, ще пробвам за последно. И то взе, че точно тази песен стана. И не се отказах. А ти преди това колко песни имаш? 5. И да кажем 4-5 да пуснат. Да. И не беше удовлетворен, и викаш, губя се времето. И Абсолютно. тогава си бил на 18. На 17. Име. Още в училище и си губиш времето. Да, на 17 си губи времето. Аз мисля за напред. Предприемач ли ще да станеш? Може да, недвижимо имото нещо. Да. Мисля ли с какво ще да бъдеш, ако не беше това, което си? Най-вероятно ще аз съм сервичор. Не съм го мислил, не искам и да го мисля по принцип, защото искам това да си ме. Да. Тоест сега не си напада да се откажеш, напротив, Не, по-интуализиран си от всякога. натискам Макар и да смени стиловете. Защо реши да ги смениш? Защото ми хареса, аз бях предизвикан от Чочев, не знам дали се го гледа това. И ми хареса реално, видях, че хората реагираха добре. Аз съм, може би, единственият чалгар, който... единственият рапър, който е преминал в чалгата, без да е толкова хейтван. По принцип не ма хейтват много. Сега вече напоследък почнаха малко повече, че искат, нали, от Стария Весо, затова сега ще им пусна Стария Весо. Не знам кога ще го пуснете това, но може да е излязла вече. Мисля, че вече е излезнало, да. Ама пак ще има някакви чалга елементи. Ще има малко, да. А бита регетон ли бе? Или... Ще ти пусна после, не мога да Не знам можеш повече Не можеш да информация. издадеш. Ако вече, То ще е излезнало. ако е вече излязъл, може да я видят в описанието най-вероятно. Ама си подписал договор с някой, че... Не, Със себе си. със себе си. Аз вече съм Ти си продуциращ и изпълнител. солова кариера. Точно така. Браво. Те преди това беше соло, просто те във фирма. Аз не съм бил в група. Преди време, между другото, Тарафа ми беше писал, искаше да правим група. Така ли? Да сме двамата. И аз му казах, брат, в смисъл, ние може да правим песни, но просто аз искам да не съм в група, искам да съм сам. И тогава станаха с Вирго група, реално. Така ли бе? Да. Смятай. И са Много толкова интересно. успешни. Тъпо ли те е сега малко? Не. Не, брат, защото аз знам моето, аз искам да съм си сам. Не искам да съм в група. Да, той стилови се различава, М. реално. Плюс това нямаше да е същото. Аз наистина имам тотално различен стил от Вирго и Тарафа и просто нямаше да се отиваме постоянно. Тотално различно ще да е. Сега ако направим някаква колаборация, ще е окей една, ама да сме Сега ако група. направите колаборация в момента, много ще гръмне. Да, най-вероятно се надявам. Ма те може би ще са резервирани пък, заради това, че те асоциират с чалгата. Защото според мен техните фенове са много хардкор за трап. Ами не е точно, брат. Те Вече в момента всички- песните им... Той не знам Тарафа защо направи песен с последната, Теди да. Александрова. Да, и с Чочев. Да, Да. бе. И с Чочев Вече- реално се прие най-добре. Да, и вече хората не са толкова хард за такива неща, брат. Приемат си ги.
Да кажем, има едни 20% България, дето са аз слушам само рап, искам само рап да слушам. Пък чалгарите, брат, Те са малко чалгарите underground, слушат които са... всичко, брат. Брат, и Чалгарите, рап, чалга, хейтват каквото също попадат в чалга заведения от време на време. Сигурен съм и се Естествено. разцепват. Естествено. Моля те. Няма Дори такива. това момче, което наскоро гръмна Димов, също го виждам по дискотеките, в чалга дискотеките. Той се забавлява на такава музика. С Биляниш направиха песен. Това са нормални неща, брат, вече. Да, вече се размиват границите. Не е някакво... Което е много яко, брат. Трябва всички да сме такива флекси, гъвкави да Да. приемаме такива неща. Точно за това и го направих. И ми харесва, и затова се оставам. Който да ми казва върни се, ще ви дам там една-две песни, рап още. И това е. Не, веднъж годината може да Еми, пускаш може диско. да. Реално И съм правя сигурен обаче, че има каквото по-малко пожелая. гледания, отколкото... Може по-фолка. хората да са затържени между другото. Да ще видим. Да, интересно е сега да видим. Интересно ми е, и на мен ми е интересно да дали видя, пък ще защото има 2 години интерес. нещо не съм им пускал Да. рап, а пък много ми го търсят вече. И ще видим какво ще е интересно ми. е на Добре, мен. всяка направи рапа, което ти харесва повече. Има ли нещо, което те дърпа повече към рапа или към чалгата? Чалгата ми харесва повече, брат. Там и дори за текст да е, може да вложиш повече чувство. Насякъде го казвам, но то е така. Примерно, нещата от живота, които се случват, ти можеш да ги кажеш в чалга по лек начин, такъв музикално, а не, примерно, да са случили някакви неща, да си израснал на улицата и да почнеш да нареждаш, че как си израснал на улицата и който е бил спънал и който е направил. В чалгата, примерно, неща от живота, колкото е тъпо, примерно думата е изневерил. Представи си как ще звучи на рап, брат. Супер тъпо. Нали, тя ме изневери, аз направя. Не ставам, обаче когато тръгнеш да разкажеш цялата история и кажеш, тя ме изневери, защото елис, кое да го изпееш това нещо, вече му влизаш под кожата на човека и по друг начин не приема тази работа. И заради това, в смисъл, по-свободен си в по-фолка. Между другото, много ми хареса фристайлите, Кой е фристайл? който се опита да направиш. Що? Не, аз не мога да правя фристайл. Страхотно Никога не беше. съм бил добър в фристайла, между другото. Не им вярвай. Всички текстове ли сам ли си ги пишеш? Сега предстои да излязат песни, които Николай Гурманов ми е помогнал за тях. Даже едната песен е писал изцяло той. И това е единствената песен, която съм позволил изобщо някой друг да ми напише през цялото време. Но вече съм над тия неща. Преди много исках всичко аз да се правя, но и всеки един изпълнител си има, или артист си има някакви дупки, дето нищо не му идва в главата и сядам и мисля и нищо просто, брат, празно е. Няма муза, няма нищо. И в един момент трябва някой да ти помогне, изчерпваш се, после пак се връща, ама докато се върне, трябва някой да свърши тази работа. Мгм. Ама те повечето май на високо ниво в България работят с текстописци. Абсолютно Много да. са малко тези, които... Ами да, то така трябва да е по принцип. Един изпълнител трябва да си е изпълнител, нали? Режисьора трябва да си е режисьор, не да правиш хиляда неща. Това, че аз си ги правя, аз съм ги правил, защото съм нямал средствата, нали, да Да. дам на някой да ги направи тези неща и така съм се научил, което пък ми е плюс, защото примерно сега ме звънат за някаква реклама, аз не карам никой да ме снима и да ме обработва, аз си я правя. И Между другото, добре си се получава. мерси. Сега с Съная да ти кажа, тук здеш ли го правя той? Не, аз си го правих с такъв. не ми вярва, да. Викам, лъжиш той. Не, вика, аз съм. Ама Не. включително ти сам ли си монтираш Всичко, видеята? да бе, да. Клиповете казвам. сам ги монтираш? Дори сега последната песен, която може би вече е в описанието, нали? Пак аз съм монтирал. Той е монтирал. Сам. Да. Де факто все още не съм я монтирал, но когато излезе това ще съм го монтирал. Видеото е топ. Направо Много, пръска. много е силно. Пръска. Видях, че има цели 28 кадра, които сте заснели. Представи си, Много ме е 28 интересно. кадра, ако ще направя. Да. Сега, ти ли си единственият мъж, който се е сменил, ще я кажа пол, но може би е рано, стила в музиката? То е късно даже. Не. Криско какво направи? Той Зира се връща малко. Криско залезе. Не, как ще е залязал? Как бе, брат? Не. Моля ти се. Не, със сигурност не съм толкова слушани песните като преди, ма не е залязал. Криско си е Криско, брат. Да, ама той не е пускал песен от една Не година. знам. Това е мое лично Това е наблюдение. тъпо сега, защото наистина може да залязал малко, защото е пуснал песни. Просто YouTube вече е така, брат. В смисъл не достига до по-голяма аудитория, както беше преди. YouTube е много странен вече. Никога не знаеш. Значи най-яката песен да е, брат, ако не достигне до правилните хора в правилното време, просто няма да гръмне тази песен. Мгм. И TikTok също много влияе за тия неща. Това ми беше замисъла, когато направих 2 Ферарита, 3. Тази песен, даже вие бяхте, нали? Вие правите клипа. Аз се снимах. Да.
И точно тази песен, това беше замисъл. Ние даже там подготвяхме нещата да снимаме за TikTok, танц да направим специално, да може TikTok да задвижи песента. И то точно така стана по план, брат. Като когато нещо е планирано, то просто се случва. Стана ли наистина? Бе? Стана, то се Тя стана много хит. гръмна Тя тая хората песен. правиха ли? гръмна. Това Имаш, нещо? има В над, TikTok после много имаше, да. над 30 000 видеа има с... А какъв беше танца горе-долу? Може да... Супер лесен, брат. Няма. Е така правиш. Да. Цак, цак. Това е, да може всеки един, който Смисъл, види как това, ти да е- може да го направи. Пълно сутринта се събуди и се спал върху ръката си и не се успял да я вдигнеш, примерно, и оттам, че дойде идеята. Реално то танц даже не е мой. То танц е на един А, човек, и танц който ти е видях. измислен, така ли? Не, Брат, това имаш е- нещо авторско във всичко, което правиш. всичко е авторско. Добре. Без танца. Добре. И видях го даже от един пич, който в TikTok го прави този танц и супер беше гръмнал тъкмо в този момент. Обаче пък клипа много бързо трябваше да стане както винаги. И нямах време да се свържа с пича да го извикам. Аз ще го извикам за клипа. Обаче не можа да го извикам. И в крайна сметка му използвахме танца на човека, той взе, че гръмна. И той писа ли ти? И шматка? Не, той даже направи реклама на песента, разбираш. Човека, той ли е измислил танца, буквално, с саунда от песента, си пусна видео как се танцува и така, Да. брат, разбираш. Викам, Много мале яко. топ. Даже не Браво. съм го карал, брат, Да. разбираш. Супер. Към идеално. А сега в тази новата песен ще има ли някакъв танц? Не, Защото е рап. еми да. Нали, трябва да сме тежки там. Тоест рапа малката казва такова. Сковава го. Сковава, да. Не бе, то А гласа Какво ще да се го правиш? правиш ли по-дебел? За Не. да приемат по-насериозно. той си е моя, рапърския ми глас. Той вече е мутирал, така ли? Да. Да, наистина. А някакви дуети смяташ ли да правиш? Имам дуети, да. Не, знам, че имаш, ма бъдеще. Да, бъдещи, ли да които направим са, дует? са готови. Зависи от сумата, братле. Аз между Трябва да се другото, половинка за тенис. Нямам. Не? Не. Не искаш? беше казано, желание. че най-обича дуети, които да ни плаща. Да. Така че ако искаш, може да участваш. Той всеки, който иска дует и си го плати, може да го направи с тебе. Някоя песента е хит, влизам. Обаче без да плаща. Ти къде знаеш коя песен е хит? Ще го чуя Как разбираш? и ми чувам. Почти винаги ли познаваш? Да. Казваш, че тая песен ще е хит и тя става хит. Да, даже много песни съм пуснал и съм си казал, че няма как да станат тия песни да са хитове, но трябваше да ги пусна по едни или други причини. Да, разбрах. Да, и съм бил прав. Добре, случва ли се да чуеш песен на някой друг изпълнител, преди той да я пусне и да кажеш, това ще е хит? И да наистина да е така. Да, абсолютно, и те са си хитове. Даже съм правил няколко такива за други хора. Така ли? Така ли? Да. Защо не кажеш кои са? На Галин 112, примерно. Ага. Тя си е моя песен, не та съм му я правил. Браво. Други има, сега няма значение, няма смисъл да ги изброяваме. Добре. Значи ти си радар за хитове, така ли? Ами, гордо, понякога ми се получава, така да го кажем. Какво трябва да има се. един хит? Има ли някаква рецепта, брат? Брат, не, няма рецепта за това нещо. Правиш го и после го слушаш и преценяш. Даже, айде, не можеш на 100%. Това е комшийката. А комшиката вика. Тя вие от време на време. Не можеш на 100% да прецениш дали нещо ще стане хит, но все пак трябва да имаш някакъв слух и не знаеш хората на каква вълна са и какво искат да слушат в момента. Това е... Те хората са главните, които задвижват хита. С възрастта смяташ ли, че изпускаш някакси начина, по който младите мислят? Защото те правят нещата да са хитове. Ако децата го харесват, подрастващите, те са тези, които Не, аз са не ангажирани. смятам, че съм толкова възрастен, че да. Последно, ти млад ли си или възрастен? Не мога да разбера. млад Като кажа, съм. че си малък, ми се Защото- средиш. Като защото- кажа, че се дърта, нали, лисица, пак ми се средиш. Не се сърдиш, шо. Ти си в една средна възраст, брат. Точно. Ти си застаряващ младеж. Ама затова ми беше странен въпросът ти, че викаш малките там, това, И защото не си мислят. в Даскал. Пък те в Даскал се раждат лавчетата, някакви трендове. Имам приятели, които скоро са завършили, примерно, и покрай Например, тях се приятелката завъртат ти. неща. Да, точно така. Тя кой е набора? 04. На 19. 19, да. И тя какво ти казва? Вкарай го това песента, ще гръмне. Да, аз допитвам до много хора около мене, без да им казвам моето мнение, да разбера реално какво Да. мислят. Това е много хитро. Ти правиш проучване на пазара реално Абсолютно. и интегрираш някакви тренди теми. Да, лавчета от и така абсолютно нататък. различни хора питам. В Смисъл. Да. Това е най-доброто, което мога да направя. Но сега не се е допитал до тебе обаче. Да каза хора, не божества. Рептил. Той е, как ще съм рептил, бе?
Не си ли? Не, ма и друг път май съм му казал или някой друг ми го е казал. Що ми друг ти го е казал, замисли се. Почна да съмнявам Има себе си. нещо, май. Почна да съмнявам себе си. Ви двамата бяхте запалени по астрологията. Не, по human design. Искаш Да, да е. разбереш малко неща за себе си. Да. Сега ли? Добре. Ще дам номера само обадиш. На горещата линия. Бяхте ми казали някакви неща. Даже с тебе тренирахме един път в Бургас. Да, бе, там аз ти бях беше казал. беше ми И казал ти за някакви Лидия неща. ме пита тогава и за нея Беше ти ми бях казал казал за някакви тройка и работи. птица ли, нещо такова. А той три птици ли е? За тройка не знам дали сте правили, но Птица, да. птица със сигурност, да. Ма кой са Антонет? Пепе? Не? Не. Те пръщат нещо, бе, брат. Нещо Те има ме- тук. Те Нещо микрофони има, нещо Не заглъхват. знам аз. Хем са нови. Матиас, дали е да. твой? Не мога да разбера. Я, чакай. Работи ли? Ние ще довършим, благодаря Няма ти. само ти да... Може да ми подадеш една вода. И една кърпичка за пута. И един дезодорант също. За теб. Така. Да се полея Това малко. не е уиски. Не го пи. Да се полея малко. Мога Да, да бе. променяте ли го? Че така... Ми по принцип не. Няма стои То не се така. вижда. Между другото, наистина стои тук нон-стоп в студиото. Да, от немърливост стои там, забравим да го преместим. Да. Ама все пак в момента са на промоция, нали? В момента са на промоция. Добре ли мириш, защото не го 30% усещам? в сайта на Блесънто. С корона съм. Весо, тък му казвах най-важното нещо от Извинявам целия се. ни разговор, че Да. в сайта на Блесънто има 30% отстъпка за всичко. Значи, който не се е абонирал за моя канал в YouTube, може да го направи сега. А ти ли ще го монтираш? Ще ги изкочи ей тук. Ей тук, ей така. Абонирайте се. Мерси. Така, И с- слушай и с всяка това една може песен, нали, по да... два пъти. Да, и с това нашия разговор днес Приключи. Благодарим се за участието, Мерси. Весо, че изпълни своя дълг. Всъщност твоето участие беше изцяло вързано с Аз знам какво да кажа да приключи. продуктовото позициониране. Да, това последната твоя част ще бъде изрязана. Ти каза дълг. Мислих, че дълга му да те закара после. Това също. Той е вързан с договор, за Бая, който не е подписал. Дългове имам. Бая, дълго имаш. Кой знае каква заплата ще взема? Не, бе, не, ти си такъв първия месец си интерн. Какво беше интерн? Да, английски е ясно. Ще се чуем за английския по-нататък, момчета. Да. Има време. Няма Интерн. проблем, важно е да знаете български, това е родния език, трябва да го уважаваме и да говорим на него. Не бе, интерн е... Когато си бонак, току-що завършил университета и отидеш на работа, как се казва? Бунак. Казва се социално слаб. Така че... Разбирам, да. Първият ни разговор в началото беше социално слаб, но после Сега се е коригираха просто- нещата. Сега е интелектуално слаб разговора, не? Абсолютно. Така че... Започна добре, хубаво започна, ама... Хубаво започна, лошо май ще стане... Виж как пее този човек, мани гали ми ушите. Ужасно, а? Аз съм много силно Може да вибратор изпееш между... някоя песен, мачалга, така да изкривиш нещо. Нещо на Весо. Чува ли си го този изпълнител? Между другото има там... Нещо. Мога, обаче трябва да го запишем. Не искам да се пропилявам. Аз не искам да се хабя енергията на празно. Ти гласът няма смисъл да... Не. Не да говориш повече. Аз мога да го изпея, ама трябва да вземеш един логопед за студиото. Не бе, ти имаш песен, бе. Имам, да. Две даже. Човека много пее, бе. Как две, бе? Три. Между Ние другото... сме в клипа. Чакай. Коя... Ти сме Слушай, в... как е? Какво ще Що знаеш? е? Ама не в тяхна песен съм. Да, в тяхна песен съм. в Абе, клипа. знаеш ли, че една песен, която още не е излязла, Друс ли е? отлежава от 5 години. Да, тази песен няма да Записвахме, излезе. да, записвахме с Весо. Той не записваше. Вярно е. Ви Помниш ли каква беше ситуацията тогава? пияни казаци. Не помня, просто песента И ти ли беше пи супер ракия, бе? странна, брат. Не, вие пихте ракия. Да. Ние Ти си спихме. искал да ги вие се изгониш. И се напихме с една Ви се бутилка напихте, ракия домашна, брат. Вярно, че 60 грамса или какво беше? Ето Тя на беше с баща му. разтривки. Аз може да си дезинфекцирам очилата и някакви повърхности с Наистина. нея. Даже по едно време мислех да забръша микрофона, защото беше се насвоил с някаква кашлица от предния артист. Аз на ванката скоро му открих в стария хард диск някакви записи, дето е записвал. Ден 1, 5 секунди почивка. Ден 2, и брат, това продължава 8 минути, разбираш. И аз викам, какво смисъл? Аз не Това помня. някой скетч. Аз или не нещо. помня такива неща, разбираш. Викам, какво става, тук Да. и му пращаме. Тъй, че да, брат. тая песен, която още не сме пуснали, но тя може би ще бъде хит. Може би трябва да я пусна на Весо, за да ми каже дали ще бъде хит. Ама аз или не не. знам, бе. Ма не знаеш, бе, брат, тя много се Зна- промени. Боже, променил се. Кога не сте пили от 4 години? сте Не от обарали? една.
Да, бе. Преди една година Дизаста я бараше. Не, Преди това бати пеше. преди 2 или 3. Преди година и половина Дизаста я бараше, а пък Преди преди 2. това бати пеше. Значи, когато снимахме Голбой преди 2 години и половина, Не, след това пак я бараше, брат. ма той тогава изгоряха хардовете. Абе, бара ли я, бара Ми да е барал, да не е барал, клип има ли? Абе, между другото, аз съм шум, не си спомням много, ако се Да. пише. Ими, малко ако я намерим някъде, ще я пусна малко. Да кажеш. За друс са пей. Да кажеш. Добре, леле. нали друсане. казах, ти бяха изгубени в някакви... Това е историческо наследство, разбираш ли? Добре, ама че са оправили някой ден това нещо. Това е божа работа, брат. Питай ма за нещо, Което зависи от него. Кое Добре, знаем, имате ли примерно, кадрите? кога ще намерим Не. лек, кога ще намерим И лек как за ще рака. направи? Трябва да снимате пак. Ще снимаме. Не се пресняй. Тя може Няма да излезе тази Няма песен. да излезе. Мгм. Те, че няма да разберем дали е хит или не. По едно време много се беше заслил в TikTok, брат. Какво стана там? Изкара ли някой лев? Омръзна ли Много те? милиони извадих, се чух какво ги правя, брат. Виждам, че си купуваш кола през месец. Между другото, не е лъжа, на половин година ги сменям. Да. Ама жените не за по-рядко друго, сменяш. просто не ми харесват Колите? колите. А жените? Аз имам една, Не, той е моногамен. доста. Аз съм Зодия Лъв. Жените не ги сменя, само мъжете. А обаче... Това ще вас сменя. Със сигурност. И аз обмислях с някакъв такъв ход. Кажи ми за TikTok-а. Каква беше тая работа, брат? По едно време всички бяха много поудяли. Лайфове, Интересно беше, брат. гифчета. Абе, то още са поудели, ама вече не е също така. Но пари изкараха ли се от това нещо? Кажи ми Ами, честно. изкарват се, да. Изкарват се пари от това. Ма колко пари, примерно? Еми няма да навлизам в подробности, ама Повече от- изкарват се хубави пари. Повече, ако съм ходил в Не университет всеки. 4 години, започна работа в офис, имам 5 години Ще извадиш опит. повече пари от TikTok, да. Но не всеки може, нали? Трябва да те знаят по някакъв начин. Не може всеки да влезе там. Трябва да си интересен. Трябва да си според мен, интересен с Или нещо, да. особен. Или да правиш глупости, предизвикателства и така нататък. Ма не се заслужава. Ескалираха тия неща Така. вече направо с тия предизвикателства. Стана ми скучно и спря да ги правя тия неща. Наистина супер абсурдно, брат. Все пак смятам, че трябва да даваме пример по някакъв начин, защото главно детска аудитория има в TikTok и гледат и после се чудим, защото децата растат такива, защото заради нас, защото Да. ние им показваме това нещо. И ми е супер тъпо. Там Мако Крал, дето ги прави тия. Знаеш ли му Мако Крал? Не. Брат, няма смисъл да го говорим. Правят бахтигадните предизвикателства, повръщат на лайв, мажат се с яйца по главата, бъркат се в гърло, всякакви неща, драскат се. Брат, отвратително, чупят си телевизори, работи. Ама пич, не можеш заради това, че си победил тази битка да вземеш да щупиш телевизора вкъщи, брат ми. Вземи го, дай на някой, дари го. Знам, че изкараш тия пари, ама бива ли чак телевизорите, свалят си ги през терасата. Брат, някой ще го накара, ще го предизвикат да скочи и той скочи от терасата. Но той може да убие някой. Ами, който С минава долу. телевизора, аз С мисля, телевизора, някоя да. кола да падне на човек. човек. Направо. Затова стана, ескалираха нещата за мен там. Не е същото вече. Защо- Беше забавно преди. Защото в началото дори малкото е било интересно. И вече взел да загуби интерес и се мъчат хората, стават все по-интересни и правят все по-големи глупости по някакъв начин. Ма той преди нямаше толкова много. Не бяхме много хора, които пускаха Да. лайв. И Ето, ти сега беше един всички от разбраха, първите. че се вадят пари и всеки втори брат в TikTok на лайв. И то, Ме малко ме дразни, ако трябва да съм честен. това нещо. естествено ми има So, дразни. аз защото не стоя по много време в TikTok, обаче съм засичал твои лайвове с брати. Защото това ми е било най-интересно, защото там простотията е нон-стоп. Но там са лавчета. Гледаме ги забавляваме хората, Ама брат. то не са само- лавчета, в смисъл не правиш някакви предизвикателства, както кажа, да си хвърлиш телевизора, пълно. брат. И те са лафове между двамата, пък нали, знаем колко са забавни в комплект. Той затова вече не ни гледат толкова хора преди време. Аз правих предизвикателство в самото начало, но брани. В смисъл, аз нямах право така или иначе да правя кой знае какви излагащи се неща. И много хора ме гледаха, брат. Страшно много хора. Беше много интересно. Но в един момент си казвам, че ако правя, това са пълни глупости, няма да правя повече предизвикателства и гледаността падна. Хората искат да гледат сир, брат. А това донесли ли ти нещо в дългосрочен план? Нова аудитория, примерно популярност? Не. Не си го усетил като нещо. Не, абсолютно същото е. Примерно повече участие ли имаш от тогава? Не, абсолютно същото, брат. Даже да не кажа, че по-малко участие имам и то може би е заради това. Защото може би станах прекалено достъпен на аудиторията хората, ли? на аудиторията, да, и свикнаха прекалено с мен и за какво е да дадат на участието да ме видят мене. Те ме виждат всеки ден. Затова и спрях да го правя. Ага, да. Може и това да е вярно. Оказва влияние според мен всичко. Сега може и да не съм прав, може да съм прав, но не ми е интересно даже вече. Надрасна го.
Мисля, на 25 вече не те е интересен TikTok. Възрастен съм вече. За деца мислиш? Знаеш кога разбираш, че си удартял? Като станеш от стола и като кажеш опа! Като сви дисковата херня, ли? Да. Тогава вече разбираш, че си малко търт. Се разтъпчам. Добре. Се разтъпчем. Това вече е в по-горния клас. Да, разбирам. До там ще Това си вече е, аз. да. Ти на колко години стана? Пенсионното осигуряване. Моля? На колко години стана ти? На Христовата възраст, почти. Не бе, често. Кое набор биш? 9-1 ли биш? Като ти кажа Христовата възраст, за колко си мислиш? За 2000 За нищо и не нещо. си- Не знам, за нищо не си мисля. Интересно е на колко си години. Искаш да кажеш, че като ти кажа за Христовата възраст, сещаш за Исус. Да. Добре. На 32. И... Почти 33, затова казвам Христовата възраст. Той е бил на толкова. И аз трябва да Колко минал ти там. беше? Ико? Още 8 годинки, 4 стака. Ужас. Ти още 7 даже почти. Ма не ми личи, Майко. между изглеждам по-млад от тебе. От мен не. От мен не. Но изглеждаш по-млад, да. От Жеко. Примерно 20. Мен е абсурд. Примерно 28 годишен. Бих Примерно казал. между мен и Жеко, кой изглежда по-млад? Дори ако се свалява чувак. Изглеждаш ти много добре. Свижи си чулата, така изглеждаш много по-зле. И така удари 40 стака. Весо, твоята приятелка може ли да пее? Ами, горе-долу. Ма нямаш... Средно положение. Ти обаче много се пазиш, брат. Не, От какво? Не избягваш да правиш толкова много дуети. Имам чувството. Ами, не че избягвам. Не знам, така се случва, но сега имам да пускам. Следващата година би трябвало да излязнат. Да ги засилиш. Да, би трябвало да излезнат тия песни и смятам, че ще са доста слушани, но ще разберем. А дует с приятелката ти? Ами по-скоро не. Мгм. Ама може да пее, така ли? Горе-долу, пак Да, казвам. ами Средно като мен. положение. Като мен. Весо е Не, добър не, не. с програмите, може да направи По-добре чудеса. пее. По-добре пее от мене. Да. Това е рядко. То това не е трудно. Еми Чува да. е лек. Искам да вярвам, че мога. 50 пееш Добре, чудесно. изпей Виж как- нещо. Весо си я повярвал преди време и Пък не е можел. ми И да, после се понаучи. пък човека се Ама е е бил, понаучил. малък. Виж, човек се учи докато е жив. Напъвал. А пък ти си вече на 32, брат, където Аз те вече първа съм, да почваш. изпуснал съм влак. Що бе, ако си на логопед и музикален педагог и на още няколко... Логопед за какво ти е? Защото не мога да говоря, аз първо трябва да се науча да говоря. И тогава вече да видим какво ще се случи. Виж, с пеенето. като мен е стани рапър, научи се да говориш и после чалгар, брат. Това не е еволюцията на Не. съвременния музикант. Аз така смятам, че... Еволюцията на музиканта. Добре, Почваш да, от... виж, всеки ако иска да се занимава с музика, първо да стане рапър, да почне като рапър, да се развие малко, да изкара някой лев и да И стане след това да чалгар. деградира. Мислиш, че съм деградирал? Не, в никакъв случай. Според мен ти си на върха на кариерата си, брат. И ми е много интересно Значи, как ще продължиш ако така бях нататък. деградирал, нямаше сега да ми даваш 1000 лева А за участие. метал мислял ли си? Не. Това е. Трябва да направиш Трябва да пробваш метал. нещо. Не. Така не ще си ги подпукал стиловете. Метал, Какво ти пречи? метал, не, метал и опера са единствените неща, които... Виж, Вирго жанрове, направи. които... И той много добре си го интегрира в песен. Браво. Дали Вирго? А, Да. На Вирго му се получи. Защо не пробваш ти? Ми, не искам. човека сега иска да стане чалгар. и Това Мисля, е че брат. ще пръсне. Ма защо стана чалгар? Защото там са парите ли? Както казват някакви други хора от тези среди? И това също е така. В крайна сметка, никой не ми носи хляба вкъщи. Да. Име, да, в крайна сметка, да. Да, със сигурност е по-доходоносно, но това не е главната причина. Харесвам повече наистина. Ма ти си го носиш от преди това. Е, да, аз съм се Има чалгарч си го, от да. малък. Има Мисъл, се, преди още като сме снимали нали, други песни, си го имаш това. Дали си спомням как си го промотира песни с тонконата по центъра. така ли? Да. Всеки път, като му звъна на дедейшна и той вика, ало, Роми? Роми, Виж, не. Още така бях рапър, нали? Вика, Роми? От ромски происход се Да. да. Роми, нали? Да. Весо, има ли нещо, в което вярваш? Нещо като... Не религия, ами някаква сила, която да те крепи, да ти бута напред. Вярвам в Господ, но не в това, което казва, че е човека или с какво. По-скоро за мен Господ е слънцето, светлината, всичко, което е около нас, нали? И смятам, че има някаква сила, която ни подкрепя в даден момент, която ни поддържа, не знам. Това е за мен Господ, не е човека, който иллюстрират. А смяташ ли, че всичко е предопределено под някаква форма или че имаш
право на избор за това как ще си изиграеш картите. Все едно. Винаги имаш право на избор, но сякаш не всеки път. Сякаш всичко е предначертано и просто трябва да се случи. Тоест не можеш да избягаш от съдбата си твърде много. Твърде много не, но можеш леко да избягаш, според мен. Тоест ти Да смяташ кривниш леко. Може Да. да кривниш, да. към Ясно. по-лошо. Или? И към по-добро. А смяташ ли, че на теб ти е било отредено да си този, който си и да продължаваш да се Естествено, развиваш? щом така се е случило до сега, явно така е трябвало да стане. Да. Аз си вярвам в тези неща. И трябва да вярваме в знаците в живота, според мен, които ни дават, и да се слушаме за тях, да се оглеждаме. Примерно, аз много вярвам в такива неща и за някои хора може да е странно, но примерно, ако някой ме пита нещо или аз искам да предприема дадено действие в този момент и се погледна, часовника е 4 часа и 4 минути сутринта, не го правя, брат. Защото това е ерор, това е грешка. И примерно тогава не правя нищо. Приемам, че това не трябва да го правя сега и не го правя. В такива неща се вярвам аз. Малко се потресен. Или примерно вървя някъде и си мисля нещо това дали трябва да е така или не и хората до мен минават и казват, не, по-добре не го прави, ама смисъл го казва на нея, примерно, на жената, която мина. И аз го слушам това и според мен това си е знак и си го използвам. За първи път чувам нещо. Това е много странно между другото. Да, е добро между другото. Вярвам се аз тези Добре, неща. ама как разбираш кое число е положително и кое не? Примерно около е 22 и 22. Какво значи това за теб? Не, примерите дадох просто, че 404. 404. Да. Някой, Да. който го е измислил на случайен принцип, Да. това ще бъде вече Еро 404. Смятам, че Да. Тоест без... това е в моята глава, в моето мислене Да, и чудесно. това е просто грешка за мен. 404 и си го приемам така. Това е, да, някаква асоциация. Да, и смятам, че това са Това някакви между другото знаци, се които казва трябва да си ги приемам. синхронизация, доколкото знам. Не знам как се казва. Да. Що му казваш? И примерно да се чуеш с някой и да ти каже, абе, Весо, еди си кой има интерес да инвестира в твой клип, примерно някаква пицария, да кажем. Да. И пътуваш по магистралата и виждаш билборд с тая пицария. Точно реклама, разбираш ли? Да, Да, това е синхронизация, например. яко. Да, значи синхронизация. Да. Да, и това Хубаво, е вече много знаеш какво е. Да. Да. Ти по-рано напита за Human Design. Какво искаш Да. да питаш за там? Аз доколко знам баба ти, тя явно има много таланти. Тя тая гледа жена. на карти. Ти си взел малко от таланта и... Майка ми също гледа на карти, баба ми гледа на карти. Ама какви Обикновени карти? карти. Обикновени много познава. Аз се гледам доста често, между другото. На тебе гледа. Да. Да, в смисъл аз се гледам като кажа. Те ми гледат и наистина страшно много познава. Да кажем, не на 100%, но 95% от нещата, които са ми казали, те се случват рано или късно. Сега ако нещо не се случи, ще кажа, то не стана, нали това на това. И то става примерно след половин година. Обаче става, брат. Да. Вече искаш да ти гледате на тебе, нали? Аз искам да ми дадеш контакт на баба си, даже ако искаш може да го вкараме в описанието, да има някакви записвания, резервации, ако иска да развие този бизнес. Добре. Майка ми също гледа, така че... Сега иска и майка си да набута. Сега майка си иска да набута. Първо за неговия канал се Видя ли абонира, го сега майка си, баба ромчето? си. Да. Абонирайте се за канала пак, ако не сте разбрали предварително. Долу в описанието и тук ще искаш Телефон за връзка с баба ми. телефон за връзка с майка ми. Ама майките, в смисъл наистина приема клиенти и им гледа. Да, да. Без майтап. Да бе, без майтап, сериозно. Аре бе, ма къде? И по телефона може да гледа. Весо, кога си роден? 13 август. Human Design нещо значи. Бях се го изтеглил, но нищо не разбирам. 2000 ли То се беше? чете в интернет, там някакви неща беше. 2000 ли? 98? 9-8. Сигурен ли си, че му веде правилно данните? Дай само да се. Я да видя. Жеков, не бе брат. Данните. Да. Значи, 18 август 98. 13 август. Да, подсказва ли си, че е 3 птичка вече? Казва ли си, че профила е 3-5? 3-5 е симпатичният биладжия в Human Design да се воля. Сега вече... И егото изчезна цяло. Не бе, Не егото, G-центъра изчезна. G-центъра. Ама е ляв между Момчета, другото. нищо не разбирам. Ляв си малко. Не съм ляв. Ляв си. Не съм ляв. Как е ляв си? Ляв си бе, брат. Не съм педала, момчета. Брат, Не по-ляв. си го моля По-ляв. Стига, бе. По-ляв не съм виждал от тебе до момента. Ай, бяга. Страхотен. Да Канала съм на си- семейството. Ето това го прави. Племенен. И ти си човек, който много дава за семейството и в възраст, може би около 28-29 Може да имаш и детенце тогава. и дете може да имаш и ти си човека, който
така изкарва прехраната за семейството и да, всичко. Аз ви казах, че чалгата вади пари. Ти ще си човека, който ще държиш да се случват всички празници на децата, да сядате заедно на маса. Това му каза на клипа с Алисия, между другото. Така ли? Да. Мале, смятай. Да. Още от тогава. Ама и 1949 също е племенен канал, така че той е изцяло племенен индивидуалист Индивидуалист, да. канала на структурата, който Индивидуалист? Да. За това? Го има. Имаше канала на мутацията, който пък е свързан с меланхолични периоди, където затъваш така психически, не можеш да набереш скорост, да се насилиш да направиш нещо или малко ти се размиват границите на това, което трябва да направиш, кое си направил вече и изпадаш едно такова самотно състояние. Имаш също, че никой не може да ти даде съвет, ти трябва да се го преминеш самостоятелно. И в момента, в който си най-долу в това състояние, т.е. вълната емоционалната е най-ниска, тогава сякаш се нарежда пазела или за някакъв шанс и то се случва с такъв магнитуд, че този процес е трансформиращ. Може да е трансформиращ за тебе, за начина по който мислиш, за начина по който правиш нещо конкретно. Може да е трансформиращ дори за хората, които си допуснал в племето си, защото ти си племенен, съответно ти прецеждаш хората, не допускаш всеки до себе си. Mm-hmm. И дори за племените хора е много важен допира до човек. Примерно ръкостискане, прегръдка, хората, на които разчиташ, най-често ги поздравяваш с петичка, прегръдка, докосване или като се разсмееш, може да се забелязва, че и така правиш. Да, ма пък love language му е смел. Да ме докосваш под масата. Love language му е смел. Той на него трябва да умириш хубаво. Той е също като тебе. Той трябва да помириш човека до него. Да помириш? Да. Смисъл? Намири смисъл. Ако нещо ти мириш на кофти, дори и храна, примерно, може да е някакъв деликатес, обаче ако не ти мириш добре, има шанс да се отвратиш и да не му дадеш шанс дори. Това с хората е по същия начин. Вярно е. То е реално всеки е така, май с хората. Не. Тук, брат, някой ти точно има романтизатор тук. Няма някой ти мириш и каже, брат, няма тук. Не, той човека може да не мирише зле, но ти да долавяш нещо, което ти харесва. Нещо, което да те отблъсква от него. Може да се феромонен, може да е... Аз много го усещам. Да. Мъжеков, кажи сега за най-важното. Напълно празен джит център. Напълно празен джит център. Кой е това? Много тежко лек. Това са хората, които вярват в безусловната любов. Тази, която е описана в романи, в романтични комедии и така нататък. Ти си мислиш, че съществува, но всъщност... Да, мислиш, че съществува и че може да се залъгваш. Много пъти можеш да си мислиш, че се е намерил. И че си мислиш, че всяка приятелка, която намериш, това ще е истинската ти любов. И с този човек ще бъдете до края на живота си. Или поне ти го желаеш това нещо. Да. Тази сплотеност, тази отдаденост, тази безпрецедентна любов. И на мен сега ми е много интересно. Ти някога зарязвал ли си момиче? Да. Добре. Защото мириш си гадно ли? Не. Ама няколко пъти се е случвало вече, но да, разбирам май за колко говориш, но трудно ми е много да го направя това нещо, но го правя. Ако за това искаш да кажеш. Много е трудно. Да. Аз просто не искам да ги нараня. Не за друго. Толкова племенени с емоционален център. Ти си с разделена дефиниция. Ти не обичаш самотата. Когато останеш сам твърде дълго и се чувстваш незапълнен, сякаш. А когато си в компания на друг човек, някакси ти е по-спокойно. Да. Защото тази разделена дефиниция имаш нужда да бъде свързана и обикновено това става в взаимодействието с друг човек. Защото всеки си има предпоставки и предпоставките на другия човек ти връзва твои канали в най-добрия случай. Но и самото му присъствие пак е достатъчно. Той има и синтези също така. Така че едва ли обичаш да оставаш да твърде дълго сам? Не, но понякога ми трябва да остана сам, но за дълго не. За дълго да. Не казахме той, че е чист генератор реално. Да, чист генератор. Чист генератор, да. Бачкатори, хора, които могат за дълго време да вършат някаква дейност, дори зад бюро, в офис да работят 20-30 години, по никакъв начин няма да им се отрезна психиката това нещо. Супер. Доколкото на хора като Филяка, който е прожектор, той ще се побърка още на 3-та година. Ти си добър в надграждането чрез повторение и затова на 17 си почна да занимаваш с музика или по-млад дори не си се отказал, въпреки че си го мислял. Но реално ти с повторението, с стъпка по стъпка си научил да си монтираш видеята, да записваш на микса, на мастеринга
и така нататък. И да, Последователен си. Да. So, тази генераторите са много последователност е последователни. присъща. Да не говорим, че ти имаш 4 моторни центъра, брат. Това означава много голяма енергия. Това е енергия, която има нужда да бъде изразходена, Брат, вложена. затова ма би тока постоянно. Да. Аз ти казвам, Да. той ще е причина. Виж, Той ти ще е си с причина. активно тяло. И Много като ма имаш би тока, брат. активно тяло с корен, това е задължително, трябва да изразходваш тази енергия, защото иначе Аз започне не да знам как задържаш спираш и на едно вода. място, брат. Да. So, ами, реално обаче пък има и друго. Ако спре на едно място много дълго време да не прави нищо, ще стане доста по-ленив. Защото с 4 центъра и особено с корена ще стане ленив, после ще е много по-трудно да започнеш Брат, пак. в фитнеса, всеки път като отида и на пътеката, винаги избирам пътека, която да мога да не пипам екрана, да пипам копчетата. Защото пипнали екрана всеки път ме би тока, брат. Не мога, брат. Абсолютно всеки път му удря тока от екрана. Това е интересно. Сигурно Дръжките на вратата, значи, брат, и на кола, не знам, ще забележите по някое време със сигурност, винаги да пипна дръжка на кола, на врата, каквото се сетиш, брат. да би тока. Не, пипам го първо така, тук да ме удари първо тока леко тук да го усети, защото винаги ме удря. Удрям така първо и после се фащам. Сериозно всичко, дръжката на вратата вкъщи е така, брат ми влизам, удрям от тока. Брат, мога да зареждам батерии сигурно. Не знам. Ако знам какво се как. дължи. Нямам идея. Но ток ме удря, брат. Също така има дефинирано гърло, човек, който се изразява много правилно и е разбран от хората. И в много случаи съм го срещал това при изпълнители, между другото. Да с дефинираното гърло, да. Включително и скрат. Да. Но не е задължително, има и... То зависи как... Еминем, примерно, е с недефинирано Сигурно. гърло. Да, Това може да го все правите пак. на всеки един гост тук. Да, бе. Можем. Можем, ако не позволиш. И ако не забравяме. Това е яко. А знаеш ли, профилът ти 3.5... Искам да разкажеш, Аз да. ще говоря за него. Мен е Бързо. много интересен. Не, аз няма да влизам в детайли, но това е... Павел Да. Вечеровник. Да, или симпатичния биладжа. Павел Вечеровник, симпатичния съм- биладжа. Избери си едно от двете, да. Всичко избрам. Това са хора, които са създадени да научават нещата от личен опит. Нищо не може толкова добре да слегне в представата ни, да се научим да го правим или да достигнем до някаква истина, ако не сме минали през личния опит, през личната драма. Не раздяла, са ли примерно. повечето хора така, в принцип? Не, брат. Ние сме устроени да чупим процеси. Ние сме устроени да се случват неща до голяма степен и непредвидени за нас, които ни вкарват в някакви... Не филми, брат. В трудности. Но ние сме и с много силно тяло. Тоест ние по-трудно се чупим от останалите профили. Ние сме Мгм. гъвкави, защото живота ни е създал, затова да преминаваме през трудности. Трудности от странични наблюдатели. Но много кофти неща, които се случват на нас, ние не ги приемаме като толкова кофти. Да, между другото. Да, и другите хора не се чуват добре, брат. Това как го преживя? Примерно, аз ако бях на твое място, не знам с какво. Много Това често може да ми се го учува. казват. Между Да. другото, наистина. Да. И това е, защото просто сме устроени по този начин. Все едно ние сме сапьорите в живота. Ние вървим и там, където има мина, ние сме там. Мгм. Върху мината, разбираш ли? Да. Ние сме Сега, тук кажи за ежедневието малко. Да, ние сме тук да откриваме проба грешката. Ежедневието е много забавно. В смисъл... Примерно, Много забавно. нещо. Днес се много е забрави забавно, филяка. примерно, Това е да, 3-5. това е 3-5, да. Добре, ти беше ми казал май преди време за 3-5, че сякаш не знам кое е тройката, репетицията ме измъквала между капките. Не знам кое Да, беше. да, за точно. петицата. Да. Петицата, това е чаровника. Това е... Примерно, ако трябва влява в затвора, петицията ще му я измъкне по някакъв начин, разбираш? Може да Не е вкара и сигурно. повече в едната, ама... не е сигурно, но петицата е така устроена, че хората прожектират върху тебе. Те може да прожектират и хубаво, и лошо. За някои хора ти може да си най-добрият изпълнител, ти може да си най-красивия, най-готиния. Дори може да прожектират неща, които ти не си твърдял. Примерно, че си много грижовен или че си Мгм. много романтичен приятел. Да. Може да чуеш някакви такива коментари от хора, които нали, ще се очудиш, защото ти не си го заявил това нещо, Да. но някой си е въобразил, че ти си такъв. Тоест, хората прожектират неща, които дори понякога не са там и много често хората се разочароват от нас, защото те си мислят, че сме нещо, което не сме. Но ние не сме виновни за тази тяхна прожекция. Те са видяли някакъв сегмент в нас, Да. който ги е накарал да се мислят за това Аз нещо. мога да дам точен пример. С теб си ли или с мен? Не с теб. Благодаря. С един от епизодите на Ергените. Реално имахме блупърси и в коментарите после хората си мислят, че Филяка е някакъв супер гаден на сет, защото се е бил карал на Ицо.
а всъщност за цялото нещо си имаш супер много хумор, Да. дали, който е изкаран, нали, от това и ще остане само някакви елементи, които сме подбрали за смешни и хората си мислят, че Пема Пляка е супер гарен човек. Реално като снимаме, всъщност Да. Всъщност е точно точно така. Да, наистина. Защо Нали? съм перфекционист. Да. Но, И това е при мен и аз съм много такъв. Да. Искам всичко да е изгладено. да, аз съм тварящ, когато снимаме нещо, наистина признавам се. Също с емоционален авторитет. Ама и аз съм така, защото нали ти казах, че Да. бяхме снимали някакви неща, сега не навлизам Ама в знаеш ли, 3-5 е най-лидерския профил. Другото интересно при нас е, че ние не толерираме шеф. Ние много трудно може да работим за някой. Много трудно възприемаме авторитети. Примерно в училище. Отличен ако- опит, че кажеш ли нещо? Да, ако, Ще си, няма да коментирам. ако си спомниш в училище, примерно ти си имал един, не неприязан към учителките, не е това думата, но все едно не си ги приемал толкова на Не сериозно. са толкова важни, Да, не ти е пречил да се избързикаш с учителката. Но това е много полезно, защото ние много скъсяваме дистанцията с хората. Повечето хора, нали, се страхуват, когато кажеш, то съм много известен брат, как ще му се обадиш, примерно да го поканиш. Брат, това... Нямам абсолютно никакъв проблем, мога да се обадя на Бойко Борисов, ако му имам номер, ако знам, че ще ми дигне. Да, това казвам на всички, защото вика, добре, сега, ако тук дойде, примерно, Джастин Бибър, как ще реагираш? По никакъв начин. Брат, Нямам той абсолютно е никакъв човек, проблем. който диша, парди деца, вика, яде, диша същия въздух, който и аз дишам, брат. Смисъл, получил му се е там, И нещо известен интересно, е. Да, нещо интересно за профил 3.5 е, че ние много рядко имаме кумири. Тоест, ние много рядко имаме потребност да сме фенове на някого. Разбираш ли? Да. Точно и това идва Сам от съм си проблема. фен. Да, от проблема с авторитета. Че ние, за да имаме. Какво е обратното на фен? В смисъл, все едно. Кумир. Хейтер. Да, кумир е българската дума. Да. Да имаме кумир, ние трябва да го възприемем като авторитет, което е вътрешна съпротива за нас. Мгм. Това е за 3.5. Да, за Гениално. емоционален център да вкарам ли нещо за emotional authority? Еми да, нали, системата за Human Design е така устроена, че ако си следваш вътрешния авторитет, всеки човек си има вътрешен авторитет, това е като вътрешен компас или вътрешен глас, който ти помага да вземаш правилни решения, така че да не срещаш външна съпротива. Т.е. да се вървиш по траекторията, която ти е отредена за теб. Не говорим съвсем за съдба, а по-скоро говорим за един идеален начин да живееш, без напрежение, без съпротива, без неудовлетворение, фрустрация и така нататък. И Чудесно. твой вътрешен авторитет е емоционалния. Тоест ти не трябва да вземаш емоционални решения. Независимо те дали са Верно е. позитивни или негативни. Но трябва да чакаш да отмини емоцията и тогава да вече да Да. дадеш отговора. Да. Но тази емоция не отминава напълно почти никога. Просто трябва да изчакаш тази първична вълна, която те помпа с адреналин и с емоция, да отмине, да помислиш няколко дни. И е добре не толкова да го обсъждаш с хора, колкото ти сам да се прецениш Да. натрезво, нали? Защото тази емоция тя те опиянява. Аз съм много импулсивен по Да, принцип. но не Да. трябва, когато взимаш важни решения. Да, Трябва да Сега изчакаш. в спор с приятелката... нали, Никой не си прав. Да, Няма смисъл. няма значение. Но примерно за покупка на апартамент, на кола, Да. за творчеството, Така не като знам. гледаш за колата, мислиш, че ги мисли много Не, не нещата. ги мисля, аз... Изобщо не ги мисля за това колата. за Да. преценя. Само за гумите не искам. Брат, нали? аз се продадох Audi седмицата и на другия ден вече бях си купил Мерцедес. А го видях на другия ден. Аз даже не го бях видял в нета, разбираш. Просто отидах там и си го взех. Хареса ми и си го взех. Мисля, че това може да сложим добър край с цялото това нещо. Да, чакай само да погледна още нещо. Гледай. Ние може да гледаме и да Драги продължим зрители, това разговора още беше няколко всичко часа. за днес. Имаме 7 минути. Нашия Да, гост да. Весо. Така. Може да се абонирате за неговия канал. моя Да слушате канал. новата песен. Как се казва И новата ако песен? искате да... Защото не знам още как ще се казва, но новата песен Стария Весов и Весо. Да. Така може да се казва между Стария Весов и Весо. Да, името Стария Весов и Весо и Топ. До там. изпълнителите Стария Весов и Весо. Между другото, Да. И песента се казва Весо. за метаболизма ти, Весо, е добре да ядеш едно и също в продължителен период. Защото по този начин метаболизмът И това е така. се оптимизира и не ти създава проблеми с храносмилателния тракт. Примерно един месец и тази закуска няма да е проблем. Разбираш ли? Ако много експериментираш, ако често сменяш храната, може да имаш някакви неразположения с организма. Всичко ми се изясни. Също при теб е много важно да си активен. Да. В смисъл активен физически. Да имаш някакво движение
в ежедневието. Мгм. И Да. то спорта при тебе, защото си с активно тяло Защото и може да корен, имаш и проблеми двете с неща съня. ти искат. Ми с съня, с задържането Ако не на си вода. изкарал енергията от корена, може да имаш проблеми и с съня, да не говорим, че ти имаш дефинирана аджана, което пък е една безкрайна и не безкрайни сценарии във главата ти, концептуализиране, идеи и това Мгм. допълнително ти пречи на Но той място на му съня. е това. Планина. планини. и Добре е да активност. живееш на по-високо. Не знам дали вече имаш вътрешна потребност да следваш този модел или ще се Защото да, аз харесвам повече. планини, повече отколкото, планина, отколкото да. море, да. Значи си го имаш, което е добре. Иначе на 28-та година може би ще да ти се отключи, защото тогава влиза в пълна сила Human Design, но е добре да, когато ходиш на почивка, най-добре да си отдъхваш в планината, като е добре в планината, като си не да стоиш и да пушиш лула. Затова Боровец ми беше добре. Да, е добре да караш ски, разходки, т.е. да си активен, защото пък с 4 мотора, ако стоиш пасивен в средата, няма да ти е Аз съм много добре. кора машина, 4 мотора, мога ги си- използвам. 4 мотора Това е е с максимума. три птичка, един от най-сексуалните. Ми, какво да ти кажа? Са много добра реклама мога да ти направя за жените. И не само при петицата, Това за най-сексуалните е вярно, между другото. Много съм добър. Да звъня ли само на Петя Да. да видя? Какво ще кажеш? Питай, няма проблем. Ай, звъни на Петя. Тя ще е А, срам, бе. Не. между другото, петицата, нашия профил влияе повече на непознати хора, отколкото на хора, които вече са в нашето обкръжение. Мгм. Колкото по-непознати са хората, толкова повече не се радват и не се кефят. Може да го забележиш това нещо, не е нужда да отговаряш нищо. Това си е личен експеримент, така че Между го другото, следвай. ето виж същата работа за TikTok, къде ти казах преди малко. Хората, Ама ти си го свикнаха усетил даже, бе. хората да. свикнаха с мене и затова така се случиха нещата. Да, но да, след това да. се коригира и всичко ще е наред. Точно така. Ти си го следваш реално, което е, Което е супер, много да. добре. Наистина, Са ти трябва подсъзнателно да... го Ще котика, разбрал и направо вече- пръст. Ти направо Пръст пръсна. направо пръст. Наистина, ти трябва да държиш дистанция с аудиторията, включително и моят пример е такъв. Аз имам развит Инстаграм, който изобщо не развивам. Тоест, Най-неразвития Инстаграм, аз който съм познавам. най-неактивният човек в Инстаграм. И аз между другото. Стори качвам Да, веднъж на месец. видяхме, че като ти отворим Да. профила, снимката от Ергенти снимана преди една година стои там. Да. Още се вижда. Да, така че това е нормално за нас. Да, мисля, че... И Вески, че сега по принцип към 150 лева трябва да не оставиш, ама да кажем, Няма че като ме никакъв проблем. закараш и ми вземеш някой дюнерче, ще сме квит. Никакъв проблем. И Супер. другите 145 лева на Жеков трябва да дадеш. Не 5 лева динара. Добре, 140. Весела- Като за приятели 160. Добре. Много ти благодаря, че присъства на И аз благодаря. На за това поканата. изслушване. на това изслушване, на тази консултация. И аз мерси за поканата. Чао. Айде.